Ние сме Енви Робокрил. Аз съм Христо Чанев и уча в ПТГ доктор Никола Василиади със специалност компютърна техника и технология. Занимавам се с много неща, като например съм част от четвъртия ученически духов оркестър и свиря на тромпет. Участвам и в 14-ти ученически гвардейски отряд град Габрово. Пчелар съм. Харесвам роботиката, защото мисля, че можеш да накараш движими предмети да оживеят и да правят това, което поискаш. Мисля, че също така е важно да опазваме околната среда, за да може да живеем един по-спокоен живот за напред. Здравейте, аз съм Калян Събев и уча в ПТГ доктор Никола Василиади. Запален съм, още от малко съм запален по роботиката, техниката и компютрите. Обичам да чувъркам и създавам неща. Спортувам и съм част от 14-ти ученически гвардейски отряд град Габрово. Здравейте, казвам се Константин Александров Иванов от професионална техническа гимназия доктор Никола Василиади Габрово. Моите занимания са роботика, програмиране и плуване. Аз участвам в роботика за България, защото обичам да се занимавам с роботика.